Участници, благодаря за поканата още веднъж. Искам специално да поднеса благодарности към Национален клуб Българско овчарско куче, господин Попов и неговите сподвижници за това, че щом стане въпрос за българско овчарско куче, всички се сещат за Пазарджик. Те поставят Пазарджик на центъра на киноложките изложби. Малцина от вас знаят, но аз като малък сега се връщам над 20-30 години назад в спомените си. Също съм имал българско овчарско куче. То е било личен подарък от господин Попов за моето семейство. Казваше се Пако. Това е единственият домашен любимец, който съм имал до сега. Никога няма да го забравя. И с него също така сме участвали на много национални, международни киноложки изложби. Той печелише много медали, така че благодаря ви, господин Попов, и на всички вас, че ме връщате назад към толкова скъпи детски спомени. Искам да пожелая успех на всички участници. За нас е изключителна чест да бъдете тук днес и Пазарджик да бъде домакин на това така най-голямо събитие, що се отнася до български овчарски кучета. Да пожелая успех още веднъж на участниците. Всички вие днес сте победители тук. Да благодаря на господин Попов, на неговите сподвижници, на Националния клуб Българско овчарско куче още веднъж и ви очакваме и следващата година. Надявам се изложбата да става все по-голяма и все по-голяма, да има все повече участници, защо не господин Попов и международно участие.